От тук до Дубай, не повече от половин час. От последния изпушен фас, всички спад за хлас. Не, няма друй кът нас, няма от друй кът нас. Всички се питат, какво ли ще става, кът ние влизаме в вас. От тук до Дубай, не повече от половин час. От последния изпушен фас, всички спад за хлас. Не, няма друй кът нас, няма от друй кът нас. Всички се питат, какво ли ще става, кът ние влизаме в вас. От този глас, изпрат фенксас, не на мапа на целия глас. Искаш вид, вадя фас от лириката, изпараш в транс. Това го правя, за да има баунс. С нас винаги е пълен хаос. В дискотеките като мага данс. А после с нас ми играе сауса. Танци като на фестивал. С твоята кво ли не съм прав. За да дойш на наш купон, трябва плащаш натурал. 99 индустриал. В кварталите чува се гър пау. Още нищо не си видял. От тук до Дубай, right now. От тук до Дубай, не повече от половин час. От последния изпушен фас, всички спад за хлас. Не, няма друй кът нас, няма от друй кът нас. Всички се питат, какво ли ще става, кът ние влизаме от вас. Либек ма ваш муай тай, няма в тебе вече бед гай. Две трика в перифу знай, ме слушаш чим чунки бай бай. Знак бутика, топа попай, шикал шаолин, самурай. Жало търси колега копай, ако намериш нещо подай. Ама нема, аерови, лахит лахеч от глоби. Латрай към сълзи с уполи, латрай за теб куче рови. Ти ма каши, тоши ноби, също шматки, духче доби. Убедих ви, да бе сори. Най-най склад е бидей ноуни, най-най склад би бидей ноуни. Нищо общо с тия клоуни, искаш ви цуми доволни. Искаш бив, не пея колни. Времето днес е прекрасно, биби ейби на точното място. Точното време навън е опасно. Гледна за сладно от ляво от ясно. Имам контакт, то е ясно, бърчето тясно. Уиски и пори с Фидел Кастро. Зубен им пясно, ланата е тясно. Говоря за жения, за моето богатство. Огромнито братство, удари бягство. Собата започва дай музика, майстро. Маскирани надство, черното папство. Това, което стана в този парк е ужасно. От тук до Дубай, не повече от половин час. От последния изпушен фас, всички спад за хлас. Не, няма друй кът нас, няма от друй кът нас. Всички се питат, какво ли ще става, кът ние влизаме в вас. Често почивам в Дубай, ма сега ми се ходи в Хавай. Кажи последно гудбай на Аверет, защото го изпуших с чай. Аз съм като попай, ще топлен е спанака. В мен е борбата, али лупля от някакво круше. Взимаш градата, сега влизам в атака. О, ман, моя главна цигарта ме пълна с катран, но топ на сран. Изпуши го сам на дроб, в нас ГД боб не намериха нищо срам. Не съм поне километър масета и си ги пуша сам. Имам над милион къщета и за доста от тях не знам. Дубай живее квартален хайлайф, твоето хабиби пазар офлайн. Така живееме, тук е рай. Connection. Wi-Fi. Първо го взимам от София, а после го паля в Дубай. Едвам го свих и изпуших до края. Само тук е така го правим. Горещам мълхенска точка, хотспот от тук до Дубай. Вип транспорт, разправят останало. Така ще трябва затварянето, прави да върти до кров. От тук до Дубай, бели денс. Като за много пари Airways. Не чувствам се направо екстрасенс. Своя екстрасенс да ви изкарам в пенсия. Ако не си знам, сори. Това са локални, не бил май стори. Знаеш тая игра се разбори. Там тия манута ма втори. Тук сме цялата гутица, кай кой по-напред да затвори. Тъното на блока чакат момчетата схемата и скипа какво да говори. Показахме им твой сайфър, това е дила на Пайнер. Към тях да сочил съм снайпер, ела виж София с камер. Кой от кой е по-голем гангстер, кой от кой е по-голем гангстер. Но вътре ми служил съм майзбер, тия с вещиците е сложи пампер. От тук до Дубай, не повече от половин час. От последния изпушен фас, всички спад за хлас. Не, няма друй кът нас, няма от друй кът нас. Всички се питат, какво ли ще става, кът ние влизаме в вас. От тук до Дубай, не повече от половин час. От последния изпушен фас, всички спад за хлас. Не, няма друй кът нас, няма от друй кът нас. Всички се питат, какво ли ще става, кът ние влизаме в вас. Tato, bring that heat, boy.